Здравейте и добре дошли в канала ни. Днес ще готвим тези гърдички, патешки гърди или по-известни като патешко магре. Зад кадър почистих, имаше малко ципи. И сега ще нарежем кожата. Между другото, специално тази кожа е доста тъничка, така че трябва да се внимава и най-вероятно ще го цепна леко, но не е толкова фатално. Ето така лекичко. Идеята е като го запържим, това да стане на ромчета и да изглежда по-красиво. Приготвянето на патешкото магре е изключително лесно. Сами ще се убедите, като следвате просто стъпките, които правя. Това е първата част от приготвянето. Нека пристъпим към втората. Патешкото магре се поставя в тигана с кожата надолу на абсолютно студен тиган, преди да включите фурната и без мазнина. Обаче, понеже моя тиган е с залепващо покритие, така да е, не е с незалепващо покритие, аз ще капна две капки олио, за да не залепи магрето. Слагаме го с кожата надолу и включваме на максимална степен. Както знаете, патешката кожа има много мазнина и за отрицателно време се наследира доста, за да не пръска. Ето така я събирате с една лъжица и я отделяте в една малка чиника и след това тази мазнина можете да си използвате за друго ястие. Патешката мазнина е много полезна и много вкусна, така че и в същия момент спираме пръскането. След като се запържа за кратко от едната страна, е време да го обърнеме. Вижте каква апетитна коричка е хванала кожата. Сега запечатаме за още 4-5 минути от другата страна и след това ще преместим в фурната. Гърдите вече са настарени в тавичката. Само ще хапна по-малко от мазнинката. Слагаме ги в фурната, по-скоро в тавата с кожичката нагоре. Както казах, аз ги пъка на 170 градуса за 7-8 минути. 8 минути по-късно. Ето го е резултата. Сега ще ги оставя да починат около 10 минутки и след това ще ги нарежем. 10 минутки по-късно. Малко поистинаха. Най-добрият захват е с ръка. Режем. Ами, аз мисля, че е окей. Вие какво ще кажете? Нарязваме на удобни капки, ще вкусим и ще хапваме. Нека да обобщим. Вадим магрето от опаковката, оставяме да отпочине около 20 минути на стана температура. След това запечатваме за 7-8 минути от всяка страна, зависи колко ви е силен котлона. След това от тигана преместваме в тавичка, 7-8 минутки в фурната на 180 градуса. Оставяме да почине 10 минутки, режем, вкусяваме на вкус и хапваме. Ето го и финалният резултат на патешкото магре. Стана идеално, перфектно, точно по начин, по който го обичам. Нека да го опитам. Без коментар. Ако тази моя рецепта ви харесва, знаете, не забравяйте да ударите един лайк, шарете го с приятели и ако вече не сте, ако все още не сте всъщност, моля да се абонирате за нашия канал. Чао и до нови срещи!